2018-та беше една нормална година на сухопътни войски. Усъвършенствахме способностите си по отношение на мисии, които бяха сравнително нови, като оказване на помощ на Министерството на вътрешните работи по охрана на границата и възпиране на мигрантски поток. Нормална година, защото продължихме да поддържаме придобитите способности, както за изпълнение на участие в операции по защита на териториалната цялост, така и способности за участие в многонационални операции. Подобрихме способностите си за оказване помощ на населението при бедствия и аварии. Така че 2018 е една нормална година на сухопътни войски. Преди година време започнахме нашия разговор за делника в сухопътни войски, за проблемите на ежедневието, за надеждата за промяна и за самочувствието. Този разговор продължаваме и днес. За съжаление, основният проект на сухопътни войски е отново на същото ниво. Далеч преди подписване на договор. Аз не успях да го докарам до подписване на договор, каквито бяха плановете ми за тази година. Надявам се, че в началото на следващата това ще се промени. Доброто е, че работим по няколко проекта, по-скоро 11, които са в различна степен на изпълнение и се надявам, не сигурен съм, че следващата година те ще бъдат готови за финансиране. Ако, естествено, ако бъде изпълнен плана за нарастване бюджет на Министерството на отбраната до 2024 година. Не успяхме да направим тази година нищо по индивидуалната екипировка. Заместник командира на сухопътни войски генерал Цолов последните два месеца свърши много работа заедно с заместник командирите на поделението от сухопътни войски. И имаме ясна визия какво искаме да направим в следващите няколко месеца и се надяваме на сериозна подкрепа от ръководството на Министерството на отбраната, за да можем да променим нещо в тази екипировка, която не се е променила основно от Първата световна война, като изключим униформата. Ако искаме днешния празник на сухопътните ни войски да бъде истински и реален, то трябва да погледнем към началото. Държава без армия не може. Надявам се, че това правило, този основополагащ принцип, не е пренебрегнат и сега и няма да бъде забравен. Понякога си мисля, че това е пропуснато, минава на втори план, но съм оптимист. Държава без армия не може. Ние изпълняваме това, за което сме създадени. Изпълнение на задачи по трите мисии на българската армия. Мисия отбрана, мисия подкрепа на международния мир и сигурност, принос към националната сигурност в мирно време. Това означава защита на териториалната цялост на Република България, участие в операции на НАТО и естествено оказване помощ на населението тогава и където това е необходимо. Ние изпълняваме нашите основни задачи. Изграждането на фортификационни съоръжения, минни заграждения или преправи през водни прегради, това е част от гаранцията за успеха на всяка армия. Една от първите заповеди на българската земска войска под номер 11 поставя началото на инженерните войски. В град Пловдив се формира строева сапьорна рота.
Годината е само 1878. Изграждането на позиции и тяхното оборудване на окопи за войската, укрепване и удържане на овладените райони, приготвянето на заряди, устройването на минни кладенци, изучаването на мостовите елементи, телеграфно дело са все умения, които обославят успеха ни в сръбско-българската война. Днес, 140 години след създаването на българската земска войска, чийто наследник е армията ни и сухопътните войски, новата среда за сигурност изисква и нов подход в определяне на преките задължения на инженерните формирования. Предвид експедиционния характер на операциите и все по-широкото използване на импровизирани взривни устройства в инженерния полк в град Белене, се сформира специализирана рота за унищожаването им. С помощта на робот се събира информация за вида и количеството заряд, както и начина за неговото ликвидиране. Към задачите, свързани с инженерното осигуряване за бойна поддръжка, се прибавя устройването на заграждения. Това е начин за забавяне, спиране или промяна на направлението за настъпление на противника. Направата на проходи по различни способи в създадено вече минно поле е способ за осигуряване на придвижването на нашите военни формирования. Мина! За преодоляване на водни препятствия се използват уменията на специалистите понтонери, катеристи и механик-водачи. Съоръжението е предназначено да осигури преминаването на войски или спасяването на бедстващи хора. Инженерните роти от батальона в Пловдив изпълняват различни задачи, като инженерно разузнаване на местността и противостоящите сили, инженерни дейности по ремонт и възстановяване на сгради, изграждане на електропреносни мрежи, строителство на механизирани мостове с товароподемност до 60 тона. Специализирана рота от батальона се занимава с добив и пречистване на вода и може да участва в операции при хуманитарни кризи. Специалистите от инженерния полк са в състояние да извършват инженерно разузнаване и под вода. Инженерните войски стават и родоначалници на други родове войски и специални части, като военния автомобилизъм, военното въздухоплаване. Създава се и първото радиотелеграфно отделение. Със заповед от 4 юни 1885 година на военното ведомство, обнародвана в Държавен вестник от 15 юни 1885 година, се обявява: Негово Височество благоволи да разреши да се сформира сега при пионерната дружина, включена в бюджета на настоящата година, телеграфна рота, съгласно приложения тук щат. Това е първото бойно-свързочно подразделение. Отделна телеграфна рота в българската армия с отделен щат за мирно и военно време. Неразделна част от свързочните подразделения са военно-гълъбните станции. За всяко свързочно направление са обучавани по 100 гълъба. С подвижните средства за свръзка се организира летяща поща или ординарческа служба с ординарци, пеши, конни, на велосипеди или автомобили. За основно сигнално средство в армията служи хелиографът. По предложение на началника на телеграфния парк майор Константин Куцаров, инспекторът на инженерните войски генерал-майор Симеон Янков разпорежда на радиотелеграфните станции на армията и флота да се възложи задачата да пречат на турската станция в обсъдения град Одрин да поддържа свръзка с Цариград. Това е първата целево поставена бойна задача в българската и световната военна история за смущаване на противниковия радиообмен.
Тази задача е осъществена от български радиостанции и е принос в световното военно изкуство. Днес е повече от ясно, че успехът от провежданите военни операции е резултат не само на използваните оръжия. Прилагането на новите технологии създава интегрирана, защитена и интелигентна система за командване, контрол, комуникации, наблюдение и разузнаване. От добрата подготовка и прецизността в работата на специалистите по комуникационно-информационни системи зависи качественото осигуряване на информационния обмен, необходим на командирите и щабовете от сухопътните войски. Използването на стационарната и на мобилната КИС създава възможност за работа на всички щабове в едно цяло и за управление на бойните единици в реално време. Съществен е приносът на формированията от КИС в мисии зад граница. Изгражданите комуникационни системи улесняват управлението на нашите контингенти и дават възможност военнослужещите ни да поддържат постоянна връзка с България. И ако девизът умри, но свръзка дай, остава сякаш повече емоционален спомен от времето на конвенционалните войни, то в настоящия век комуникационно-информационните системи все повече се идентифицират с нервите на боя. Дали човечеството има способността да помни и да прави реални изводи от световните трагедии, предизвикани от войните? Едва ли. 100 години от Първата световна война събра политическите лидери на света. Произнесоха се речи, поднасяха се венци, чуха се разумни изводи. Но ние ще припомним. Тогава за първи път се използват отровни вещества в реални бойни действия. Картината е ужасяващо трагична. И всичко това в името на мира. Или в името на неосъществени блянове за надмощие. Военната операция при река Ибър, Белгия, осъществена от немската армия на 21 април 1915 година, налага създаването на химически войски в българската армия. Тяхната основна цел е да защитят както войсковите формирования от оръжия за масово поразяване, така и населението. Датата е 19 юни 1918 година, когато със заповед на министъра на войната се разкрива щатна бройка за химик. В инструкции, наставления и правила се дават указания какво да е поведението на боеца в условията на газова атака, как да се използва маската, какви да са мерките за предпазване от задушливи газове. Въвежда се методика за обучение на войските за защита от бойни отровни вещества. Всички тези умения се прилагат по време на Дойранската битка, когато срещу българите е използван отровен газ. Подготовката на формированията по ядрена, химическа и биологическа защита и екология е насочена основно за придобиване, развитие и поддържане на способности по мисия отбрана на българската армия. При необходимост, информационни групи и разчетно-информационни отделения извършват разузнаване, определят вида на заразяванията в местата, в които е използвано оръжие за масово унищожение, водят непрекъснато 24-часово наблюдение. Изпълняват и други задачи, като овладяване и преодоляване на последствия при промишлени аварии и при инциденти с токсични индустриални материали в зоната за отговорност. Формированията са подготвени да изпълняват задачи за обозначаване границите на заразяването във военно-временно и мирно време и евакуацията на хора. Събраната на терен информация се предава на главния разчетно-информационен център на сухопътни войски. Той е изграден съгласно стандартизационните документи на НАТО и е част от командването на войските. И ако компютърно подпомаганите учения са съвременен начин за икономично постигане на оперативни способности, то полигонното обучение на различни родове войски от състава на сухопътни войски е пример за добра полева тренировка.
преди 15-ти на години това се провеждаше редовно. Това беше основата на всички учения. Сега ние отново възстановяваме това обучение на нивото, на което трябва да бъде. Винаги и във всеки условия механизираните и танковите подразделения ще водят бой, подкрепени от подразделения на родовите войски. В последните няколко години ние успяхме да засилим това обучение, виждаме резултатите. Най-важното е, че командирите сами прецениха, че това е необходимо и важно за тях. Така че ще продължаваме да работим и в тази насока. Учебен полигон Корен е мястото за провеждане на тактически учения, такива с бойни стрелби, занятия по тактико-специална подготовка с родовите войски и командно-щабни учения с подразделения, части и съединения от сухопътните войски. Изградената инфраструктура и размерите на полигона позволяват успешното им провеждане с участието на войскови единици в състав до усилен механизиран или танков батальон. В полевото лагерно обучение на артилерийските формирования от състава на сухопътните войски участваха 660 военнослужещи от военните формирования Басеновград, Стара Загора, Хасково, Смолен, Благоевград и Враца. Тактическите учения с бойни артилерийски стрелби с две от батареите на противотанковия дивизион в Асеновград, управлението на огъня на артилерията с бойни артилерийски стрелби на реактивната батарея от състава на 4-ти артилерийски полк, самоходните минохвъргачни батареи на 2-ра механизирана бригада Стара Загора, 101-и алпийски полк Смолен и бригадно командване Благоевград показаха и доказаха, че артилерията наистина е царицата на боя. Стигна се основната цел да се затвърдят способностите на артилеристите от сухопътните войски за осигуряване на навременна и точна огнева поддръжка на маневрените формирования. В съответствие с възприетата визия за развитие на сухопътните войски на българската армия е сформирането и подготовката на батальонни бойни групи. Тяхната мисия е поддържане на постоянна готовност за защита на териториалната цялост и независимост на Република България, а също така и участие в пълния спектър от операции на НАТО. За изграждане на необходимите оперативни способности на батальонната бойна група и изпълнение на заповяданата мисия и задачи, към батальона се придават допълнителни сили от други формирования на сухопътните войски. Това е част и от бойната подготовка и на танковите формирования от Център за подготовка на специалисти в град Сливен. Есеното обучение на полигон Корен дава възможност на екипажите да проверят в боя своите способности, да усетят машините и да бъдат готови за участие в подкрепа на различни батальонни бойни групи. Тъй като гледам след кубата тупа храсти, има и по-низки дръвчета. Задачите, поставени от командването на сухопътни войски, изискват военнослужещите от 101-и полк да придобият способности, в които се използват алпийски способи за действие при голяма надморска височина. Професионалната алпийска подготовка за военнослужещи се отличава с тежката екипировка, раницата с допълнителни дрехи и храна, боеприпаси, снаряжение, оръжие, всичко, което е необходимо в армията. Придобитото и научено в ежедневието позволява на военнослужещите да взимат участие в различни международни учения, като Кеприкорн, проведено в Австрия. Както и участие на рота от полка в мисия в Кандахар, Афганистан. Задължителната подготовка завършва с сертификация. Тактико-строевите занятия в планинско-гориста местност,
Ротните и батальонни занятия дават възможност на всеки един военнослужещ от полка да се справя с специфичните задачи по границата. Това е и част от операцията за оказване съдействие на Министерството на вътрешните работи при масово навлизане на чужденци на територията на Република България. Водене на бойни действия по мисия отбрана е първостепенна задача за сухопътните ни войски. Въпросите, свързани с истинската тактика, с отбраната и контранастъплението, залягат все повече в ученията на втора бригада. Отделните формирования се подготвят за участие в отбранителна операция в сухопътен компонент, а в последствие като преден отряд на контраудара. Споредица от учения, полеви или компютърно подпомагани, се повишават уменията на щаба на бригадата да планира, да подготви и да ръководи такива бойни действия. Натрупването на професионален опит и придобиването на нови способности позволи на формирования от бригадата да станат част от многонационалната бойна група на Европейския съюз, наречена Хелброк. 6-месечните дежурства на отделните формирования се изпълняват на мястото на тяхната постоянна дислокация. Бойната група притежава способности за оперативно развръщане в кратки срокове на големи разстояния извън границите на Европейския съюз и при изпълнение на широк спектър от задачи. В първата половина на 2018 година своето дежурство изпълни механизирана рота от 42-и механизиран батальон на бригадата. Съвместната подготовка Platinum Lion 18 се проведе на територията на Република България в изпълнение на споразумението между правителството на Република България и правителството на Съединените американски щати за сътрудничество в областта на отбраната. По време на това учение се повиши сглобеността на механизираните, минохвъргачните и танкови формирования при провеждане на отбрана, настъпление, патрулиране, устройване на контролни постове и действия в градска среда. Затвърдиха се уменията по определяне на целта и извикване на огъня на артилерията или огъня на военновъздушните сили. Част от задачите бяха свързани с действия по оказване на първа долекарска помощ и евакуация на ранени. Кой и как ще оцени този труд? Въпрос, който все по-често стои на дневен ред. И още, конкурентна ли е средата за сигурност и българската армия като система, която може да привлече надеждни хора за работа? Въпрос с достатъчна сериозност, чието решение не търпи отлагане. Аз съм наясно с проблемите в мотивацията. Знам, че те са свързани с заплащането, с социалния пакет, който предлага Министерството на отбраната на военнослужащите. Но и не само с това. Те са свързани с самочувствието на войниците, на сержантите и офицерите, като равноправни партньори в НАТО. В областта на съвместни действия, на тактики, техники и процедури. Ние сме на едно ниво. Това, в което отстъпваме, това е екипировката. Искрено се надявам, че това, за което говорих преди малко, ще бъде изпълнено и това ще даде допълнителен стимул, допълнителна мотивация на личния състав да остане, а и ще привлечем младите хора да постъпят в редовете на сухопътни войски. След успешното участие в многонационалното учение Saber Guardian, 61-ва Стрямска бригада продължава успешно учебния процес. Постигнатата оперативна съвместимост в многонационална среда разшири хоризонта на поставените и изпълнени задачи в отбрана и настъпление. Обмяната на опит по време на планираните действия допринесе за повишаване на способностите на личния състав от батальона.
а това даде и възможност за развитието както на командния, така и на останалия състав от бригадата. И всичко това отново е свързано с историята. Онази, която ни дава самочувствие. От победите при връх Къбгаджик през октомври 1912 година, когато населението от Родопите е освободено. Там някъде остава и един паметник, който свидетелства за героизма на обикновените български войни и на техния командир, полковник Серафимов. През Балканската и Междусъюзническата войни 28-и Стремски пехотен полк, който е основоположник на 61-ва бригада, не случайно получава името Железният. И пак там е създадена 8-ма Тунджанска бригада, която във войните за обединението на България штурмува Одринската крепост през 1913 година. Участва в боевете при връх Китка, Русовити камък и Повиян, Доброполе и завоя на река Черна. Тогава, когато оръдията замлъкнат, остава споменът за героизма, за себеотдаването, за съпричастността към една кауза. Това е смисълът на времето, което е в нас и което нас променя. Както и ние него, както бе казал онзи велик българин, наречен Апостол. Тогава е имал един национален идеал. Бил той обединението на България, бил той защита на националната териториалната цяло, защита на държавата срещу явен и непосредствен противник. Сега ни липсва този идеал, който да обедини населението. Да му покаже, че има една цел, за която си струва да положиш усилия. Да, членство в НАТО, членство в Европейския съюз. Те бяха приети противоречиво. И сега няма еднозначно мнение по въпроса. Но те не са тези неща, които обединяват всички. Може би това не липсва. А размислите в празника за делника не остават с желанието след година модернизацията на сухопътни войски вече да е започнала. Повече млади българи да намерят своето жизнено поприще в редовете им и времето, онова, което ние променяме и то нас променя, да е поставило своя нов отпечатък. И надеждата, че душата и сърцето българско ще започнат да бият в общ ритъм.